по-вечно от този пазар? И какво по-философско от въпросът му? Колко? Тук човек за човека не е нито брат, нито звяр. Тук човек за човека е стока. Не е стока оная с високите топчета, ама и тя се купува, продава. Дай да седнем от среща за малко на бира с картофчета. Чисто е, ефтинко, става. Няма да викаме, няма да пеем, няма да вдигаме тостове. Ще поседим, ще позяпаме, докато ни сервират. Едва ли ще видим света с очите на Господа. Да го видим поне през чашата бира. То, какво да му гледаме? Крив и горчив. Раждат се хората, мрът. Всеки от нас е като мехурче от пяната. Пук! И мехурчето си отива. Какво да мъдруваме? Опразнихме чашите, брат. Грозна истина. Но поне да я кажем красиво. А красивото е, че още сме живи. Втора чаша може да викне съседът отдясно, а след третата и сервитьорката става красива. А накрая пък, ако има и кой да плати, става прекрасно. 3 чаши. И отново сме в крачка с времето, с новото. Източим водата и отново сме жадни, заправдени. Стига зяпа луная. Ами пази си джобовете. Къде хукна, бе? Младини. Бяга от мене, какво да прави учат.